Какво има? Нищо, Юле, просто много искам да отида в Париж, но заради пандемията няма как. Ти кажа, че вече може да отидеш навсякъде, където поискаш. Покрай усложнената обстановка с COVID-19 и това, че хората намалиха социалния си контакт и прекарват повече време вкъщи, все по-популярни станаха виртуалните пътувания. С тях може да се пренесете и усетите духа на различни места и култури. Влезнете в света на Диснейленд от различна гледна точка, благодарение на 30 и 60 градусовото видео, което сме ви подготвили. Магията е оживена през обектива на виртуалната реалност. В това уникално преживяване може да изследвате Диснейленд, сякаш сте там. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the candle. Много, че ми показа този лесен начин за пътуване. Здравея!